Трябва да коментираме едно безумно решение на Общинската избирателна комисия. Вие всички знаете, когато се създавахме коалицията, ние подадохме документациите за регистрацията от двамата представители на двете партии и нашата коалиция се казва Роден край и РСИ единство, без да не се никакво съкратеното наименование е Роден край. Общинска избирателна комисия имаше достатъчно време да провери дали има нещо нередно и да ни откаже регистрация и да ни даде препоръка. Ние имаме решение от 13 септември, решение за регистрация на кмет на община, решение за регистрация на кметове на кметства и решение за регистрация на съветници. Вчера на 2.10. 22-23 дни преди изборите, Общинската избирателна комисия на община Петрич, която е чисто политическа, защото е назначена, знаете, от кои партии, решава по някакъв странен начин и членове да ни заличат от регистрацията. По аналогия на определен член, който касае инициативни комитетни партии. Разбира се, това решение може да бъде обжалвано. Но тази комисия, която е платена и за тази си работа получават, предполагам, някъде около 1000 лева, в един момент ни дава решение, в които решение пише, че могат да се обжалват в 3-дневен срок и не са обжалвани, и ЦИК ги е потвърдил, сега ни заличават. Играта почва да става много груба. Общинската избирателна комисия е доминирана от представители на ГЕРБ, на БСП и на ДПС. Симбиозата между тях ние знаем не от вчера. Значи тези хора няма да се примирят с това, че нашата коалиция издига толкова качествени кандидати, толкова качествени кандидати и за кметове на кметства, и за листа за общински съветници. Следващата стъпка, скъпи приятели, днес като подготвяме едно обжалване пред Централна избирателна комисия. Там също са на квотен принцип и по партиен принцип назначени хората, но много се надявам там да проявят своя професионализъм. Да не са някакви кукли на конци, а да се проявят своя професионализъм и да успокоят обстановката в Петрич. Не е тайна, много от вас ми се обаждате с нощи, а нямате ли си представа колко граждани ми се обаждат през цялата нощ. Те са готови утре да излязат други дни и да блокират работа на комисията. Но аз това няма да го допусна и не искам да го допускаме. Когато видя този проблем, те ще ни измислят друг. Секционните избирателни комисии са доминирани от техни хора. Сигурно чувате приказките в града и в селата, които се носят как да ни атакуват и там. Те са готови на всичко, те са готови да провалят изборите. Само и само да се случи някакво. Едно време като деца, сигурно се спомняте на тия, които като си играеха и лъжиха и викахме иринджии. Те искат по такъв начин, като иринджии да се докопват по тия места. Обаче петричани и хората от Петричка община са разумни хора и разбират какво се случва. И нека си водим кампанията така, както я правим, разумно, без да се заяждаме с никой. И аз не се съмнявам, че накрая ще успеем. Съжалявам, че ни създават тези неудобства, но ние вярваме в българския съд. Ако ЦИК не вземе правилното решение, затова е съдът, затова една държава има устой, защото има орган да решава такива безумни спорове, такива днеска се натъкваме.